Сивик се нарича бързоструйната река, която е върчала и върчи чарковите, подениците и стружните и тепавниците на етара. Да. Която ще тече все така бистра и ще ги върти и занапред. Скъпи приятели, драги гости, уважаеми дами и господа, добре дошли на тържественият концерт-спектакъл, с който представителният фолклорен ансамбъл Сивек чества 25 години от своето раждане. Началото е поставено с танцовия състав на Пионерския и Младежкия дом още през далечната 1963 година, за да може през 1981 да се възроди под името Сивек с ръководители Румен Минчев и Стоян Ангелов. През 2001 година творчески се включва хореографката Валентина Маринова и в тандем с Румен Минчев правят така, че Сивек да спечели званието представителен ансамбъл към националната секция на организаторите на международни фолклорни фестивали в България. Ансамбълът е съосновател на Народно читалище Габрово в град Габрово и негов колективен член от 2002 година. Орелвка Гороле, вода гребе, на Дунава Гороле, на Бунава, на Йоруши Гороле, сокол стои, сокол стои Гороле, горе гледа, горе гледа Гороле, у селото, у селото Гороле, на урото, кое оро Гороле, най-големо, най-големо Гороле, най-убаво. Нагледайте се и се наслушайте на композициите от Тимок Довид и Игри и песни от Габровско.
Вече 25 години фолклорен ансамбъл Сивек е обичаният и предпочитан танцов състав в Габрово. Той е създател на нови творчески форми, като не прекъсва връзката с дълбоките корени на българският фолклор. В репертуарът му са включени танци и всички етнографски области си засегнати в България. Но разбира се, че винаги се оставя голямо място на обичаният местен фолклор. Представителната група на ансамбъла участват 35 танцори, но в цялостната творческа работа заслуга имат изпълнителите, които са обособени в три възрастови групи. Работата започва с деца, изучаващи хореография в детски градини и основни училища. Втората група е съставена от участниците в малки фолклорни формации, а третата група включва представителния състав. Горо ле горо зелена, и ти калино червена, и аз навиди клонито, наклони да се възстъпя, да видя равна Добруджа, да видя добруджаните, стават ли рано сутрина, ръкави бели белеят ли се, калпаци чернеят ли се, че ме е либето в Добруджа. Песни и танци от Добруджа.